Здравейте, приятели! Днес реших да ви покажа моята нова книга на Monster High, чашата ми на Monster High. Започваме с книгата, само че ще отдръпна чашката. Аз сама си направих чашката. Така, тя се казва Страшни злонимания с комикси и много лепенки. Така, това е писмо. Ето, прочетете си. Така, писмо от директорката. Така, това е директор Bloodgood. Това е комикс. Така, ето комиксът. Това е някаква задача. Ето, мечтания отбор. Така. Тук са Франки, Клоуджин, Дракулора и Клео. Аз имам тези двете, имам и Лагуна, оригинални кукли. Ще ми купуват Спектра, Вондрика и Смешуретка. Това е Гулия. Така, виж кой гледа. Това според мен е Клоуджин, това е Гулия, това е Дюс май. Това не знам точно кой е. Това не знам кой е. Клоуд, Дюс, Джаксън. Отново Клаудин. Това е Клаудин. Не, това не знам. Също не мога да реша. Частът на истината. Не знам. Нещо. Това е Дюс. Неговата качулка. Дюс, ново, Дюс Клео, Клео Дюс, Дракулора Клео, някакъв учител ново, Франкито, Франки учител, Дракулора. Това е чудовищно парти. Какво трябва да имате за чудовищното парти? Тук не съм вече виждала. По твоите правила, които трябва да пишете. Това е нова комикс. Тук за рождения ден на Дракулора. Каква е истината? Това е за рождения ден на Дракулора. Това не знам. Това са Франки, Клео. Не знам защо Клео е направена така. Клауджин и Дракулора. Това са Клео, Лагуна и Гулия. Това е отново един комикс. Това всичките сега ще ви ги изброя. Дракулора, Лагуна, Гулия, Клаудин, Аби, Клео, Клаудин, Дракулора и Гулия. И това е пак за директор Bloodgood. С или без глава. Лагуна, Фудо, Паленто, Слово. Така. И така изглежда. Сега ще ви покажа чашката. Чашката изглежда така. Има един стикер на Monster High. Всъщност и тук има стикери. Но пак става. Така отзаде пак се вижда скелетчето. И аз тук ще пия вече. Днес си го направя, защото днес получих книжката и сега ще покажа цената. Малко е скъпичка според мен. 5 лева. Добре, хора, това беше от мен. Надявам се клипа да ви е харесал. Ако ви е харесал, дайте палец нагоре. Абонирайте се, коментирайте и не се надявам да ми пишете добри коментари. Чао!